хора, сега ще играя на една игра за туалетни камери. Добре. Където за първи път играм, намерих преди 5 минути я намерих. Сега, ако искате, ще бъде туалет. Аз имам 6327 точки. Затова най-хубавата туалетна е тая, не мога да се купа и тая не мога, само тая мога. И те другите. И сега ще купа тая. Ето я. И хора, вижте какво може тя да правим. Може така да свети. Чакайте, че тази камера не бие. Сега я ще бия. Не бие. Сега, ако искате, ще бъде до друга туалетна. Сега. Ето хора. Сега. Най-слабата туалетна е тая. Ама сега, значи ще бъда, ако искате, друга. Ето тая. Няма да видим. Ето я. Ако знаете тая игра, пишете. Тази камера виждам, че е силна. Виждате ли е тая туалетна тя? Тя не може да набие, защото ми е приятел. Виждате ли е там оная много силна туалетна? Оттам е. Ако искате, сега вече ще бъда камера. И ето тук са камерите. Най-слабата камера. Ето я. Тя е за 5 точки.